Добро утро, приятели, приятели! Я да видим синия пазар, работещия пазар в Одрин, единствения пазар в момента. Няма петъчния пазар, да знаете, приятели, приятелки. Сега да видим колко са цените, картоф колко, лук колко. Да видим. По принцип, пазара винаги трябва да е по-евтин от хранителни вериги магазини. Ама нещо в Одрин започна да стана обратно. Вчера хранителният магазин Акбейгрос 19 лири беше картофа. А сега да видим тук колко. Пред малко видях Мигроса беше 28 лири, хубавите. Сега ще видим пазара, събота, синия пазар, да видим цените. Портакал 40 лири на килограм. Ето картофите хубавите 4 кг 100 лири. Лук 4 кг 100 лири, приятели, приятелки. Хайде, продължаваме. Ана, боб чорпави има. На пазара намерих хубави чорапи, точно на Лакос, моите маратонки ще отиват 3 чифта Лакос, приятели. Хайде, кач пара, 3 чифта, 3 евро. Купувам ги. Масине! Тропик микс, 240 лири на килограм, много са вкусни. Къде? Айвалък, къде? Айвалък. Ето моите приятели, 240 лири, айвалък. Севастолум сирене, машалла. Това е цената на килограм. Аксесуари по 5 евро. Розовите домати на килограм 100 лири, 2 евро. Ама много са вкусни. Вчера ги хапнах. Моите зайчета много обичат къщи. Атласни рис 40 лири на килограм. 0,80 евроцента там някъде идва. Машалла. Чесън. 200 лири на килограм. Машалла, амасия. Аз преди да лягам винаги хапвам ябълка и то тук много вкусно. Ето баткото. Машалла, много усмихнат човек от много години. Пазаржи, приятели, на килограм 100 лири. Ето, амасия, когато пише, купувайте. Ето, мандарин също има. Ето го, господина. Ягоди също има. Малко и дрехи да си имаме. По 500 лири, тински. Хюго бос. Слабо е пазара. Ама, какво да правим? Синия пазар зад Маргиалите също може да посещавате. Има изгодни неща, да кажа. И вие също може да кажете долу коментарите. Синия пазар с татко пазарувахме. Картофи, лук, мук, морковите при теб ли са? Да. Чорапите при него. Да. Айде, тръгваме към къщи.